Здравей, казвам се Гергана Маркова и съм главен водещ на обучението в Марков колеж. Добре дошъл отново в поредната сряда в рубриката Помисли, погрижи се за себе си, усмихни се. В предните две видеа разгледахме концепцията за цялостната личност от една страна, от друга страна йерархията между тях и дадохме инструменти по отношение на това как да работим за това да имаме по-добра кондиция на нашето тяло и да разполагаме с повече енергия. Идва ред да дадем малко инструментариум и тук. Преди инструментариум обаче е хубаво да имаме малко разбиране за това. Сега, първо, да напомня това, че когато има сблъсък между две йерархични нива, печели по-долното. Нали, по-долното си има превес и приоритет. Така че едно базово разбиране за това какво се случва при нас по отношение на емоциите и нашата емоционална интелигентност е да бъдем изключително толерантни към нашето тяло. Нали, ние много често объркваме умората с драмата и това е добре да го разбираме. Така че ако не сме си отпочинали, ако не разполагаме с добра енергия, ние нямаме много добра база за това да управляваме емоциите си. И така, емоционалната интелигентност, какво представлява тя? От една страна, това е нашето умение, нашия комплекс от умения да управляваме собственото си емоционално състояние, да управляваме емоциите и чувствата си. От друга страна, емоционалната интелигентност касае качеството на контакта ни с другите хора, качеството на взаимодействието ни с другите хора, доколко ние можем да изграждаме доверие, да се разбираме с другите хора, да управляваме взаимоотношенията. Лидерството ни също попада тук. Сега, по отношение на външния аспект на емоционалната интелигентност, може би било удачно да направим един друг урок, но базата, с която трябва да стартираме, е за това какво се случва вътре в нас и как управляваме емоциите си. И така, преди да дадем някакви инструменти, каквито между другото съществуват изключително много в нета, така че мене ми се иска да създам едно важно, принципно разбиране за това какво се случва с нашите емоции. Така, дали преживяваме негативни, дали някакви по-неутрални, по-спокойни емоции или сме в позитивните регистри. Сега, много пъти хората, са нетолерантни към негативните емоции. А въпрос на емоционална интелигентност е също и това ние да приемаме целият спектър от емоции, с които ни е дарила природата. Ние се раждаме на тази земя с едно изключително голямо наследство и това е един огромен спектър емоционален, по който ние можем да вървим и да преживяваме най-различни неща. Да се справим с негативните емоции означава на първо място да можем да ги приемем, да подсилваме позитивните емоции. На първо място означава да можем да ги приемем. И така, как функционира нашата емоционалност? Ние в колежа имаме една много хубава метафора за това и това е махалото на нашите емоции. Ако си представим, че ето това е един спектър на емоциите, от най-негативни и най-интензивно негативни до позитивни и най-интензивно позитивни, може да си представим, че нашата емоционалност функционира като едно махало. Едно махало, което се клати. Наляво, надясно, наляво, надясно. И това е много съществена част от нашата природа. Разбирането за това нещо е важно. Днешната тъга води до утрешната радост. Днешната радост води до утрешната тъга. И всъщност това е част от нашата природа. Част от нашите емоционални потребности е това ние да вървим до този спектър. Какво се случва обаче в живота на хората? Петър Марков едно време казваше, че абсолютно всички проблеми на тази земя се коренят от един единствен проблем. И ако ние решим него, ще решим страшно много други проблеми. Кой е той? Невежеството. Невежеството по отношение на функционирането на нашата емоционалност води много често до това, че хората изживяват живота си в по-голяма част от времето си нещастни. И така, как функционира нашата психика? Най-естественото нещо е точно както целият свят функционира на цикли, на вълни. Нали, имаме новолуние, след това имаме пълнолуние, след това пак новолуние, имаме зима, имаме лято, след това пак зима и пак лято. Нали, всъщност цялата природа е циклична. Ние хората също имаме циклична природа. Много видима е тази циклична природа при един от половете, но всички се подчиняваме на цикли. И всъщност това, нашето махало да се движи в един и в другия край е много естествено нещо. Естествено обаче е, че тук насам, когато отиваме към негативните емоции, има мъка, има мъчение, има страдание. Всички искаме да бъдем или тук, или там. И всъщност какво става? По естествен начин, примерно представете си,
тинейджерските години. Много силно влюбване, махалото отива там. След него обаче, нали, ние ставаме уязвими, наранени и така нататък. Нараняват ни, махалото отива в другата посока. Нали, давам пример с тинейджерството, защото най-често този процес, който сега ще обясня, се случва тогава. И много от хората казват какво? А, не, повече никога. И слагат стопер. Казват, никога повече няма да се влюбвам. Защо? Ами защото не искам да ходя по-надалеч от тук. И лимитират махалото. Да, и той започва да се движи ето тук. Много често този стопер е по-близо или по-далече от центъра. Но ето това, нали, е нещо, което води до това, че да, окей, ние може би не страдаме, нали, ама и не можем да се радваме толкова силно. А щастието, в крайна сметка, означава ние да можем да минем догоре. Щастието означава, че ако ние можем да ходим до там, можем да ходим и до тук. И цаката, всъщност, управлението на емоциите и на емоционалната интелигентност е ти да приемеш целият този спектър от емоции като нещо, което е първо естествено и второ е част от теб. Да се научиш как по-бързо да връщаш махалото от тук и да се научиш как да го задържаш по-дълго време там. Но това движение на махалото е неизбежно. Ако искаме да преживяваме бурната радост, ентусиазъм, щастие, ние трябва да бъдем готови да преживяваме и нещата, които са отсам. И така. И сега, първото и много важно нещо в нашата емоционална интелигентност е това да бъдем съзнателни, да бъдем наясно. Първо от една страна с принципните неща, второ в момента. И тук ми се иска да направим първата стъпка. Първата и най-значима стъпка за това човек да развива своята емоционална интелигентност е да бъде съзнателен в отделния момент за две неща. Първото е какво чувствам. Как се чувствам в момента? И второто е защо чувствам това? И сега, колкото и да звучи общо и принципно, това е първата голяма крачка на принципа на Парето 80-20. Ако ти само с тези 20% усилия да бъдеш съзнателен за това какво чувстваш и защо го чувстваш, ти вече отместваш с 80% напред своята емоционална интелигентност. Навика да имаш съзнанието какво чувстваш и защо го чувстваш. Сега, в въпроса защо го чувстваш, можем да дадем доста знание, защото това да се появи една емоция при нас. Знаеш, двама човека в една и съща ситуация може да преживяват различни неща. Нали? И това да се появи една емоция при нас не е просто въпрос на ситуация. Въпрос е на начин, по който ние възприемаме тази ситуация, какви са нашите нужди, очаквания в този момент. Ценностната ни система, тя също се проектира, за да филтрира ситуацията. Тоест, доста е комплексен отговор на въпроса за защо се чувстваме така. Но в една ежедневна база ти можеш да бъдеш съзнателен за това. Чувствам се гневен, защото имах очакването да сме напреднали с задачата. Нали, чувствам се радостен, защото любимия ми човек е тук с мен. Чувствам се спокоен, защото реших всички главни проблеми по отношение на проекта, който предстои. И така. Така че, какво чувствам и защо го чувствам? Търси простички отговори. Какво се случва, като си даваш отговор? Първото и много ключово нещо, което се случва е, че емоцията променя най-малкото своя интензитет. Когато си кажеш гневен съм, защото еди какво си, ти, слагайки на светло тази емоция, правиш две неща. Първо, признаваш я и я приемаш за съществуваща. И второ, отговаряйки си на въпроса защо, тази емоция вече започва да спада като интензитет, ако говорим за гнева. Но следващото нещо, което се случва е, че ако ти на ежедневна база, на ежечасова база си отговаряш на въпроса какво чувствам и защо го чувствам, ти ще видиш как ще започнеш да идентифицираш някакви повторяеми механизми вътре в теб, да ги забелязваш, да ги осветляваш и естествено да отвориш посоката на това да работиш върху тях. И така, така че първата главна стъпка за това ние да развиваме своята емоционална интелигентност е да имаме навика да си задаваме въпроса какво чувствам и защо го чувствам. И така, казвам се Гергана Маркова, ще се видим следващата сряда. Ако харесахте това, което чухте, дайте ни един лайк, споделяйте, коментирайте. И ако искате да слушате и гледате още видеа от нас, абонирайте се за нашия канал с камбанката отдолу.